И здравейте хора, аз съм Коко. Извинявам се, да, не съм качвал много време, 2023-та. Ето ние вече сме големи ученици. Ето го Гого. Здрасти, аз съм уния, дето яди хляба цял ден. 2023 година. Това е Камен Георгиев. Изгубих си 5 лева. А това е новото попълнение Максим Драганов. Аз съм нов. Може пряко да снимаме с него. Човек, хора, извинявам се, 4-ти клас, ако ви кажа колко и натоварено на него Гого. Да, направо. Камене, ти какво ще кажеш? Ами, много пишем. Иначе беше по-яко в Ти трети. какво ще кажеш? Трябва повече да учим, защото тази година Матури, матури, НЗО. да, и трябва да учим Да, бе, повече. 4-ти клас. Тук пред училище сме. Прибира. Какво да правим? Отиваме на хамбал. Да, ще ходим и сега на хамбал. Четиримата тренираме хамбал. Ние не. И така. И до после. Ай, чао, момчета! Чао, момчета! Чао, братета! Айде!